Салата с моркови по-корейски, чушки, сусам и соев сос. Пикантните моркови и соевият сос придават на тази салата азиатски привкус. Пърженият сусам с чудесен аромат ги допълва. Салатата с малко компоненти е оригинална и ярка, включително и на вкус. Опитайте, интересно е! Рецепта стъпка по стъпка. Ако искате да разгледате някоя стъпка по-подробно, спрете видеото, когато в кадъра се вижда зелен флаг с номера на стъпката. Истинско удоволствие за сетивата. Подробната рецепта с списъка на продуктите вижте в описанието. Абонирайте се, харесвайте и споделяйте. И като кликнете върху линковете на екрана и в описанието, ще научите как още вкусно да приготвите нашите любими чушки.